Повечето християни не могат да чуят добре Божия глас и може би причината не е това, което очакваш. Когато отворим Библията и прочетем историята на пророк Самуил в 3 глава на Първо царе, виждаме как той е бил в храма като млад и 3 пъти е чул Божият глас без да осъзнава, че Бог го призовава. И всеки един от тези пъти той всъщност е обърквал Божия глас с гласа на неговия наставник. И третия път неговия наставник му дава препоръката, като чуе отново гласа, да отговори: Господи, отговори, защото слугата ти слуша. И оттам той е започнал да различава Божия глас за неговия живот. Но какво е фундаментално за тази история? Самуил обърка гласа на Бог с гласа на неговия духовен наставник. Много християни не могат да чуят Божия глас, защото нямат наставник, който да са поставили в живота си. Много християни биха казали: това е моя пастор, но ако ние не вземем пастора си като истински наш духовен баща, на който ние да се покоряваме, ние не можем наистина да имаме глас от Бог, който да ни говори по такъв начин. Аз съм имал моменти в живота си, където съм чувал Божия глас с физическите си уши и наистина, без дори да знам този урок, е било чрез гласът на моя духовен пастор. Така че искам да насърча всеки един от вас: намерете духовен ментор, който да бъде в живота ви, за да може той да бъде Божий глас във вашия живот. Ако искаш да научиш повече за пророчеството, напиши ми думата пророчество на лично съобщение.